ефира на БНТ1, БНТ Свят и военния телевизионен канал. 814 14 44 и 814 14 14 са телефоните за връзка на живо с студиото ни. Кодът на София е 02, кодът на България 359. През цялата седмица очакваме с трепет писмата ви на адрес polet@bnt.bg. Очакваме ви по време на предаването да се свържете с нас чрез скайп, за да се видим очи в очи. Никнеймът ни там е Полет, долна черта, над, долна черта, нощта, долна черта, БНТ. И тази нощ, тук на стената ни във Фейсбук е изключително оживено. Името ни, разбира се, е Полет над нощта. Очаквам ви, за да си говорим за България, такава каквато изглежда тя. Отвън и отдалеч, и такава каквато ни се струва на нас, които си живеем тук. Отдалечавайки се от нея съвсем, ама съвсем за малко. Тони, снимам, бе. На голямо Снимам. разстояние. Колкото е разстоянието до Монреал, например, където живее наш редовен зрител. Преди минути той влезе в студиото, подавайки му официално визитната си картичка, на която пише Винсент. А той всъщност се весели. И не е променил името си. Така е само за благозвучие, за да не се бъркат канадците, които не могат да произнесат правилно името. Точно така. Първо искам да кажа добро утро на вашите зрители в България и добър вечер на зрителите, които ни гледат от Северна Америка, защото там в момента е вечер. Много удобно е за гледане вашето предаване там. В петък връщаме се от работа в 5 часа, в 5:15 се включват телевизора и започваме да гледаме Полет над нощта. И действително проблема с името е такъв, че аз когато заминах там, пристигнах и те започнаха, тъй като работя с клиенти, и те започнаха Везелин, Вазелин, Визелин и най-различни интерпретации на името. Докато собственик един ден каза, трябва да смениш името. Аз му казах, няма проблеми, сменям с името, но знаеш, че в България този, който кръщава, купува риза. И той ми купи риза, покани ме вкъщи, купи една бутилка вино, седнахме и така приех това име, дали само че като за местно използване. Тъй като там по фамилията не се използва се малкото име. Щях да питам как произнесят Дурчев, когато им се налага. Там няма тази... Вие знаете, че в английски език няма вие и ти. Има само едно обращение. И много хубаво, защото границите между хората не съществуват никакви граници. И всичко казват извинете, Винсент. Извинете в божителната форма, а не извинявай, Винсент. Не, там няма. Няма такава. Няма вие и ти. Има само... Ако ти е близък, го приемаш като ти. Ако е по-далече, го приемаш като вие. Само има ю. Нали, което е обращението. И аз съм се очудил, когато, тъй като пътувам много и за първи път, когато пътувам с колегите си, те сядат в ресторант да вечерят за първи път, някъде в непознат град. И почват да се говорят нормално с сервитьорите, с това. Те разговарят с нас нормално, без никакви такива официалности, докато България е малко по-така... Когато отидох на първото изложение, на първото шоу там, с костюм, вратовръзка, всичко. Чакайте, преди да разкажете за това на какво изложение сте отишли за първи път и кога е станало това, разкажете как изобщо се озовахте там. Как заменихте Велинград с Монреал? Защо първо се наложи това или не се наложи, просто решихте да потърсите развитие? Не, то не се наложи, защото аз работех тук в една фирма, също за производство на диамантни инструменти. И потърсили сте професионално, материално развитие? Не, материално и материално бях добре, защото аз бях селс менеджер на фирмата тук. Нали знаете, България служебна кола, служебен телефон, всичко нормално. Просто пътя ми е трябва да мине през Канада. И аз съм следвал пътя си. Беше авантюра или... Не е авантюра, не. 5 години чакахме, за да излезе дата за интервюто. Това не е авантюра. В многото си писма споделяте различни неща, с различни свои вълнения. Един от активните ни зрители в
всяко едно от предаванията, много често коментирате това, което се е случило, без да сте се обадили и включили в ефир, но едно от темите, които предлагахте е сравнение между живота в Канада и живота в България и ще си позволя да цитирам една съвсем малка част от писмото. На мен много ми се иска да направим едно сравнение между живота в Канада и живота в България. Двете държави си имат своите положителни и отрицателни страни. Българите, живеещи в България, трябва да престанат да бъдат толкова черногледи. Хайде сега разкажете ми, как си представяхте Канада преди да я бяхте видели отблизо и какво не бяхте забелязали в България преди да отидете и да я погледнете чак от Монреал? Ами, Канада я познавах от филмите. А в филмите всичко е хубаво. Когато отидох там и видях, че всъщност гледаш една уж стуклена сграда, тя не е туклена, е дървена. А само външно облицована с тухли. Гледаш там същите дупки, каквито дупки по пътищата ги има и тук. И то, да кажем, пред жилища, където са много скъпи, да кажем, найем под проярка $1600. Има същите дупки. Всяка година минават, кърпат дупките и на следващата година ги има пак. Аз това никога не съм го очаквал и никога не съм го мислил. Да, всичко беше много красиво, така, когато нали, преди да се замине с големи надежди, в смисъл с големи такива. Обаче, като се отиде там и се вижда, че разликата не е голяма. Така, а какво не бяхте забелязали в България и го видяхте чак когато я напуснахте? Ами... мога да кажа, че нищо. Значи България си е приема така, каквато е била тогава и сега, по същия начин. Изпитате ли носталгия? Не, защото за мен примерно, това е част от бизнеса и нищо друго. Отиването в Канада. И аз поради ред причини се връщам 2 пъти в годината в България, така че никога не прекъсвам контакта с България и нямам някакви такива проблеми. Добре, нека се върнем сега във времето, в което пристигате там. Както се казва, не на гола поляна. В крайна сметка, имали сте, вероятно, някаква перспектива за работа. Не вярвам да сте рискували положението си, просто защото ей така пътят ви трябвало да мине оттам. Говоря за житейски, за професионалния път. Аз пристигнах в четвъртък вечер, никой няма да забравя, на 11 април в Торонто. На следващия ден, в петък, посетих няколко клиента на фирмата в Торонто. След обяд ме товариха на самолет Торонто-Монтреал. В петък вечерта бях в Монреал и в понеделничния ден започнах работа. Да, може всеки му такава съдба. Имах само 2 дни така да се поогледам. Няколко дни по-късно взех кола под наем. И то пак някой трябва да препоръчам. И собственика на фирмата да казва, че мога да взема кола. И след първата седмица ме изпратиха в командировка в някакво село точно на канадско-американската граница. И историята е много интересна, аз никога няма да я забравя, защото една улица дели селото и улица се казва Кануса, т.е. Канада, US. И колегите ме предупредиха да внимавам случайно да не пресека границата, нали? Защото аз питам как стигнал там, защото аз съм на една седмица само. И собствено казва, отиваш на първата бензиностанция, купуваш си карта, нали? И по карта се ориентираш. Аз отивам на първата бензиностанция, те казват, ние не знаем това село. Отивам на втората и те не знаят това село. Стигнах до селото и питам там от местните жители, откъде мога да намеря карта, те ми казаха, отиваш в общината. И аз отивам в общината и те ми дадоха едно ксероксно копие с план на селото. Аз взех с това копие и вече тръгнах, имах адресите на няколко фирми. И си свършихте работа. Не, тръгвам по тази улица Кануса и гледам от моята страна канадски знамена. И аз спокоен, нали, продължавам си. След като си свърших работа, се връщам и поглеждам американски знамена. Викам, аз съм пресекал границата, без да разберат. Спирам там внезапно, те се оказаха мои клиенти, след това питам ги, те казват спокойно. Значи, едната страна е американската част, а другата страна е канадската част. Ти просто
Като се връщал, си минал през американската част. На улицата. Добре, всичко това е забавно и любопитно Сигурен съм, че имате много подобни случки в началото. Какво мислите обаче за хората, които, за разлика от вас, така, амбицирани да отидат, да открият ново бъдеще за себе си, отиват, както вече споменах, на гола поляна. Отиват дори без да знаят език. Не да го знаят недостатъчно добре, а без изобщо да знаят. Аз познавам хора, отишли в Америка, някои от тях дори все още продължават да живеят там, за мое, честно казвам, искрено изненада, без да знаят, заминали са без да знаят английски, без да отиват при някакви условия, при които ще могат да си намерят работа, и така почват да търсят, да питат, предимно общувайки с българи и така нататък. Какво мислите за такива хора? Това се казва авантюра. Просто тези хора нямат никаква перспектива. Добре, те твърдят, че го правят в някои от тях казват, правим го от немай къде. Просто тук не се издържа, няма работа, не можем да обезпечаваме семействата си и така, зарязваме всичко и тръгваме. От немай къде можеш да го направиш. Но нямаш перспектива. Без да знаеш езика, без да имаш да завършиш местно образование, значи ти си оставаш един черен работник. Вие познавате ли много българи в Канада? Не много, но познавам доста българи. Нали? Но това, което ми прави впечатление за българите, че те идват с по-големи очаквания, отколкото са всъщност. Аз си мисля, че повечето българи идват и си мислят, че някой им е длъжен нещо. Нали? А всъщност там трябва да започнеш от нулата. Да започнеш от най-ниското стъпало, трябва да завършиш някакво образование, местно образование, защото нашите дипломи не се признават там. И пътя не е лесен. Ако човек иска да успее, трябва да минат поне 4-5 години, за да почнем така вече да мисли за нещо по-добро. Да се усеща успял. Да. Не успял. Да мисли за нещо по-добро. Първите 4-5 години са един преходен период. За език, за някакво образование, това е. Те са загубени години. В такъв смисъл загубени, че през тях по това време не можеш да постигнеш нищо. Не знам как мислите вие, но много българи, които се свързват с нас от цял свят, твърдят, че където и да са потърсили своя втора родина или място, където да живеят и да работят, винаги ще се чувстват чужденци. Така ли е и в Канада? Моето мнение е абсолютно същото. Ние винаги ще останем чужденци. Защо? Странно ми е. Аз не го разбирам и бих искал да ми го обясните. Мисля си, че всеки би трябвало да се чувства гражданин на света. И да не изпитва никаква така привързаност, особена привързаност, като изключим родното си място, към тази или друга част от света. Можем да пътуваме. Искам само едно сравнение да дам. Да. Значи, страните, в които емигрираме, са един вид мащеха. Колкото и да е добра една мащеха, тя никой не може да замени майката, колкото и да е по-лоша майката от мащехата. Състоянието е това. Нали? И това е истината. Така, там е всичко по-уредено. Аз тук по всяка карам и виждам какво е положението по пътищата. Така, там е по-уредено. То е елементарно да се подредят нещата и тук, обаче явно тук не стават. Добре, защо? Ето казвате елементарно. Не го ли разбират управляващите вече толкова години? Не, тук аз виждам просто много лесно и много така, без всякакви средства могат да се променят някои неща, да се подобрят. Какво, например? Би могло без толкова средства, защото ние търсим постоянно оправдание в това, че няма пари. Пари за това, пари за друго, няма. Аз говоря за движението, защото то ми прави впечатление. Най-елементарното е, че тесни улици тук са допосочени. И всъщност, когато искаш да преминеш по тази улица, другия трябва да ти изчака. Това е просто глупаво. Там се направили, улицата е допосочена, паркират от двете страни на улицата и ти си минава спокойно. Толкова ли трудно се направи това? Говорим за тази безопасност
нали, пак на движението. Там в тия квартални улици се направи от 4 страни стопове. И всеки, който приближи пръв до стопа, той минава. Много елементарно, много няма псовни, няма викания, няма това, няма. Е толкова ли трудно да се сложат от 4 страни и всеки принос, който пръв се е доближил до това. И ако улица сега тук е първостепенна, ти трябва да изчакаш потока от този трафик, за да можеш ти да я пресечеш. А там е направено и от всички страни си върват. Имаме зрител на телефона. Да. Не знае дали е редовен, но знам, че е от Велинград. Здравейте! Ало! В ефир сте. Добра нощ! Добра нощ! Обаче се от Велинград. Слушаме ви. Здравей, здраво! Таня съм. Веско, здравей! Здрасти! Много се радвам, че те виждам и те чувам. Искам да ти прочета нещо и после ще ти кажа и други неща. Родна земя. Пороен дъжд бъди, ако е жадна. Коравостта и с пръсти разори. Ако иска враг да я нападне, превъплати се в буря и я изпри. От стъпките й му груби да не стъпне. Ако далечи, с нея пак бъди. Ако те чака, бътай да се върнеш и да погадиш черните бръсти, тогава ти стани за нея вятър, застанал щедро хубави мечти. А лятото чакаш ли? С любов, за любовта ще ти пъти. Чудесно стихотворение. Кой е авторът? Аз. Браво. Той ми е комшия и добър приятел и искам по-скоро да се върне за винаги. Едва ли ще се върне за винаги. Ще се върне. Ще се върнете ли върне, аз знам. И разбира се, корена никой не трябва да се реже. Аз виждам, имам там приятели, познати италианци, второ, трето поколение и виждам в очите им тъга. Италианците особено се мъчат да пренесат Италия в Канада. Те страдат. Те там и обработват и ферми, и земя, правят вино, правят всичко. Вие споменахте българската общност и това, че познавате българи. Какво се опитваме ние българите да пренесем? Със себе си, далеч от родното място. Какво не трябва да слагаме в багажа? Значи българите си идват с този менталитет, който си го имат и тук. Но много бързо, нали, започва да се променя там. Защото правилата трябва да се спазват. И там се спазват. И мерките са жестоки. Там за елементарни нарушения глобите са жестоки. И никой не казва, ма ти откъде, ма защо. Аз с другото, което исках да кажа, и сега се сетих за това, специално за паркирането, нали, че забрано паркирането и че трябва да идват да натоварят колата, някъде там да я откарат, пък да отидеш да си я вземеш. То е толкова смешно и тъжно от цялата тази история. Там минава един общински служител с една лека кола и тия, които са неправилно паркирали, слага им просто съобщенията за глобите на чистачките и си заминава. И не се интересува никой. И след един месец получаваш съобщението, че или трябва да се платиш глобата, или да обжалваш съда. А глобата е $42, примерно, за паркиране. Минимум за един адвокат, за час за един адвокат е $150. И ти кой ще предпочиташ? Да си платиш глобата, а не да ходиш съда. Със сигурност. Да. Към края сме на разговора и той мина някакси неусетно, поне за мен. Кажете ми, как вие, българите в Канада, как вие, българите по целия свят, уважаеми наши зрители, които притихнахте, може би слушани в думите на един ваш събрат по съдба, тълкувате онова, което ние тук в България постоянно чуваме, от тук и от там. Ние, българите, станахме много лоши. Така ли изглеждат нещата и отвън? Не. Не е така. Аз никога не бих казал, че българите са лоши хора. И една мисъл на Салман Ружди ми хареса. Той казва, че човек трябва да излезе от рамката, за да може да види картината. Действително, човек трябва да излезе от България, за да може да види картината България. Няма нищо лошо.
Просто това са нормални неща, които се стават и хората са толкова добри. Ето, и съседите ми в Венинград, и няма такова нещо. Аз деля хората на добри и лоши, а те са такива по целия свят. Има добри и лоши хора в България, има добри и лоши хора в Канада. Има добри и лоши хора в Америка, има добри и лоши хора в Китай. Няма друго разделение в света. Радвам се, че се срещам с вас, очи в очи. Ще се радвам, ако продължим да се срещаме и от двете страни на екрана. Ще останете ли верен на полетната нощта, след като видяхте как изглеждат нещата от кухнята? Ами, особено каните интересни събеседници и предлагате теми, които могат да се обсъждат, разбира се. Да, струва ми се, че е добре дори да повторим някои събеседници и да ги поканим по конкретна тема. И тогава зрителите ще бъдат по-активни. Да. Едно нещо със сигурност ще запазим в предаването, ако то, дай Боже, остане на екрана на Българската национална телевизия. Срещите с българи пръснати по света, които имат какво да разкажат, така както и вие разказахте любопитни случки, а изподелихте съвсем откровенно това, което е натрупвано у вас, като мисли и чувства към България. Може ли няколко думи да кажа? Може да. Аз имам едно такова предложение, че освен Консултативен съвет по национална сигурност, трябва да се създаде Консултативен съвет от българи, които живеят и работят в чужбина. Защото българите, които живеят и работят в чужбина, могат да дадат много на тая страна. Вместо да се откривате първа Америка, Америка отдавна е открита на други места. Просто трябва да се ползва опита на тези хора. И това ще бъде добре дошло за България. Някой трябва да се сети за това и да го направи. Това е, което имам накрая. И искам да се обърна към всички българи, които живеят в чужбина, никога да не режат корените, които ги свързват с майка България. От тази кал сме направени и трябва да се върнем обратно в тази земя. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. За вас, благодаря. За всички българи, където и да са по света, за всички българи в България. Следващите ни гости. Една изключителна фолклорна формация. Формация Хаджии.